Внимание! Не прелиствай! Този вторник, 9 септември, Вселената те среща с мъж, чиято душа вече търси твоята. Това не е просто среща, това е кармичен договор. От момента, в който пътищата ви се пресекат, може би само за миг, твоята енергия буквално оставя отпечатък в неговото подсъзнание. Той върти в главата си твоя образ, опитва се да си спомни гласа ти, погледа ти. Чувства, че жена от такъв калибър е недостижима висота, но сърцето му отказва да приеме това. Той вече е подготвил за теб не просто подарък, а жест, който трябва да събори всичките ти стени. За да приемеш този енергиен поток, натисни плюсчето вдясно и запази видеото. Това е първата ти стъпка към това да го допуснеш в живота си. Но това е само началото. Истината е, че той е парализиран от страх. Отчаяно чака от теб зелена светлина, някакъв знак. Търси твоя онлайн статус, преглежда снимките ти, надявайки се да прочете в тях отговор. Всеки ваш случайен поглед на работа или в обща компания, за него е мъчение и блаженство едновременно. Този вторник той е готов да направи стъпка, която ще промени всичко, но ще я направи само ако усети твоя отговор. Натисни сърчицето, за да светне в червено. Това е твоят енергиен маяк за него. След това използвай този звук, може в скрито видео. Това активира ритуала. Съмняваш се? Нека проверим връзката ти с Вселената точно сега. Натисни сподели, след това още. И ако първото в списък е приложение с зелен цвят, знакът е даден. Тази седмица съдбата ти е в твоите ръце. Остави в коментарите емоджи ключ, за да отвориш тази врата. А след това, за да разбереш името му и точната сфера на дейност. Това е важно. Незабавно премини по линка в профила ми. Това не е просто шанс, но е проявяването твоята памет с кармична договор. Действай.